Здравейте, това съм аз. В момента сме в част по български, влог номер 3, дами и господа. Всички се пръскаме от смях. Госпожа Кателева. Направо се пръскаме от смях. Сега ще ви покажа госпожата. Да, това е Тошко. Да. Това е госпожата. Видяхте ли? Много е готино. Това е Тошко. И ще ви говоря по-късно. 7 часа, защото се пръскам от смях тук. Може да чуете тълпата от зара как вика, направо не издържаме. Госпожата идва. Ма това е го пак. Малко ще ви говоря пак, да свърши. Подчинен текст със свързани изречения. Разбира се, подчинен на темата. Няма да пише текст, който... Би трябвало да е подчинен на темата. Пръскаме се от смях. Кажи нещо, Тошко. Ти си разноглед, няма проблеми. Да. По повод това, което е написал той, ще ви припомня едно правило, което сигурно и други... Правило, което трябва да ви припомнят. Не може да го види.